Твой ден продължава. Имам трима, цели трима гости на днешния празничен ден. Честито Рождество Христово, първо да ви кажа. Честито. Деян Василев, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България, банкерът Левон Хампърцумян и Преслав Китипов, председател на Дружение Институт на дипломираните финансови консултанти. Събрахме ви експерти от всякъде, за да направим един обзор на тази година и да погледнем, разбира се, към 24-та. Ще си говорим за това, готови ли сме за еврозоната, за инфлацията, лихвите по кредити и депозити. Конкретно Европейската Централна банка направи прогноза, че ще запази лихвения процент, няма да го повишава. Ако искате да започнем от това, за да влезем след това тук у нас в България, какво е положението, заповядайте. Кой ще започне? Може би да започнем с това, че е изключително важна тема и в крайна сметка е важно за обществото по темата за приемането на България в еврозоната да кажем следното. Тези страхове, които напоследък се насаждат обществото, че виждате ли приемането на еврото не било чак толкова добро и така насетне, първо искам да кажа, че са абсолютно безпочвени. И това е факт. Защо? Защото има само положителни импликации това събитие, което се очаква да се случи в 25-та година. Защо? Защото не само разплащанията ще бъдат улеснени. Това има своята много сериозна обосновка и наскоро Alpha Research го потвърди. Тъй като бизнес изключително много подкрепя влезенето на България в еврозоната, по простата причина, че търговският оборот е в... Ще ви кажа след малко, ще се усмихвам. Добре, не е проблем, да. Господин Хампърцумян, погледнах ви и вие се усмихнахте, защото има една друга част от обществото ни, тя дори е политически представена, която твърди, че еврозоната е нещо много лошо, което ще ни се случи. Да, макар и господин Китипов да каза как бизнеса настоява и просто се сетих за тази част на обществото. Така, аз знам, част, че вие имате отношение. Същата тази част на обществото спестява собствените си спестявания в евро. Така че те се и вакцинират и всякакви други работи. И разбира се, отходят там на хранилката на бившия Съветски съюз, вземат някой лев. Те също не им плащат в рубли, им плащат в някаква почита валута. Разбрахте ли защо се усмихнах? Извинявайте, ако ви притесних. Не, напротив. Много добре. Че имахме един разговор през годината с вас, след който също имаше така доста сериозен отпор от тази група на обществото. Връщам се обаче по темата. Че отделихме доста време. ЕЦБ. Не случайно дадох тази прогноза на Европейската Централна банка, защото сякаш общото мнение е, че удържахме на повишаването на лихвите като цяло. Обаче, ще се справим ли през 24-та година, гледайки бюджета, който е планиран, гледайки инфлацията, за да сме готови на 1 януари 25-та вече да приемаме еврото? Имаме техническата възможност все още да го направи. Последователност от действия, мотивация и бихме могли да го направим. Това окончателно ще се разбере на пролет. Добре. Обаче, като гледам правителството и хората в парламента, които подкрепят правителството, са по-скоро мотивирани да го направят. Защото те самите биха имали икономически изгода от това, освен всичко друго. Сега по отношение на лихвите в еврозоната вече е друго нещо, защото ние друг път сме говорили. Там основната спирачка са огромните държавни дългове на южните държави в Европа, което не позволява много рязко покачване на лихвите, за да се пребори инфлацията по начина по който го направи в Америка. Защото в Америка днеска един депозит от няколко десетки хиляди долара може да донесе 5-6% лихва съвсем спокойно. Нали? Това нещо в Европа не се случва. Но и няма как ни лихвите пък в България да останат нулеви устойчиво дълго време. Добре. Господин Василев? Също и за ипотеките. Мисля, че полека-лека ще почнат да гонат средноевропейските нива, защото да не се лъжим. Тоест ще се повишават. А в еврозоната... Също означава ли, че ще се повишават? Ето, аз не мога да се ориентирам какви да, са лихвите в... Да, означава, защото и двете ще тръгнат нагоре. С много ли? Не. Няма да е много, няма да е катастрофално. Да не вземаме паника на Коледа. Не, няма да е катастрофално. Добре. И няма да е много. И освен това винаги съществува инструмента реструктуриране на един кредит, ако вноските ви стават трудни.
Не, има го това нещо. Не, то е така. Въпросът е, като човек като стигне до там, не му е особено приятно и спокойно на душата. Не, обаче никога не трябва човек да взима кредит пък на ръба на възможност. Много пъти сте го казвали, нали? Така е, да. Господин Василев, присъединяваме ви към разговора. Слава Богу, инфлацията скрива своята ужасна глава. Виждаме последните месеци, че спада все повече и очакванията са през 24-та година да намалее. Това всъщност информира решенията на ЕЦБ, на Щатската централна банка, до каква степен да са агресивни. Виждаме, че спира повишаването на лихвите и ще се очакват показанията през следващите месеци. Сега, ЕЦБ направи това повишаване на лихвите заради това да стигне до целта до 2% инфлация. Обаче, в България инфлацията ни, ако не се лъжа, ще завършим с колко? И в Западна Европа е по-висока. 2% ли, обаче, ние в България толкова да скрием главата на инфлацията през следващата година, за да сме готови да покрием критерия инфлация? Четири критерии трябва да покрие България. Три от тях ги покриваме, слава Богу. Бюджетен дефицит под 3%, да на управляващите да продължат да разумно да управляват, за да не надвишаваме. Дългосрочни лихвени проценти и третия, стабилна валута. Ние сме си във валутния борд. Четвъртия критерий, инфлацията в България трябва да е на нивото на най-низките три инфлации, но, както си говорихме в предварителния разговор, при достатъчно добра политическа воля може да бъде направено изключение от страна на Европейската централна банка България да бъде допусната под условие, тъй като и у нас намалява инфлацията, дори по-висока от в Европа инфлациите. Това ни е до някъде ахилесовата пета, но мисля, че се правят необходимите мерки и можем да бъдем както и хърватите. Пак повтарям, трябва да има една политическа воля. Наскоро се видях с хора от Хърватия, кредитни посредници, интелигентни хора, и като им споменах, че при нас има една прослойка от хора, които така страшно много роптаят, нали, искат малко по в Евразия да сме, бяха ужасени, тъй като при тях и на ниво население е имало... А какво ни говореха? Каква е инфлация? Ще видим сега, в Хърватия, след като влезе в еврозоната, то се оказа, че няма инфлация. Само да ви кажа, границата между изтока и запада почва в Истанбул и свършва в Виена. Значи Хърватска е по-близко до Виена, затова там няма такива евроскептици толкова. Сигурно има някои, но не са толкова много. А ние сме точно по средата. И сега има така наши съграждани с по-изостанало съзнание и може би интелект. Не знам, не мога да кажа. Които са така ги тегли в обратната посока, са по-консервативни. Господин Китипов... Носталгични за миналото, не гледат в бъдещето. Бюджетният дефицит. Да отправя на там фокуса. Бюджетният дефицит ще го удържим ли да е не повече от 3%, така както е разписано в бюджета? Всъщност, това е една централна тема и условие, разбира се. Да. По всичко личи, че в бюджетните прогнози, както и в проектобюджета за 2024 година, това е заложено да се случи по този начин. От една страна, ние се борим като общество за повишаване на доходите и тук най-вече поглед отправяме към така възрастната част от населението, която в годините по една или друга причина е доста ощетена. Нали? И там доходите се покачват по-скоро административно, отколкото икономически. От друга страна, покачването на доходите също в работещата част, сред работещата част на населението, по икономически път това се случва и не случайно едно от притесненията за покачване на цени след приемането ни в еврозоната, използването на единната валута, аз бих открил именно тази част в услугите, че може да се покачат малко цените. Защо? Защото именно натиска за покачване на работни заплати. И тогава вече се връщаме отново на вашия въпрос. От една страна трябва да следваме тази социална политика в умерени граници и разумни. От друга страна това, че доходите се покачват, от това е проинфлационен фактор. Но заложените баланси в бюджета показват, че ние ще се справим. И, както спомена господин Хампарцумян, аз силно вярвам, че центробежните сили, и го виждам, не е само обусловен на вяра, ще се наклонят и се накланят към посока Виена, отколкото в обратната посока. Използвате, да. Харесва ми, веднага хванахте отправната точка. По-скоро Виена, не Истанбул, казвате.
А, Истанбул е, е по-скоро е тази част е един много важен търговски партньор. В Истанбул започва границата. Истанбул не е 100%. Точно така. Нали, там е точно, започва границата между изтока и запада. Това е толкова просто. Това е било столицата на източната Римска империя. Доста по-дълго, отколкото столицата на Турция. Нали? Аз да не говорим, извинявай. Игра на думи, ако мога да вкарам в Виена по въздух. Ще влезем и в Шенген, но ли, сега въздушно само. Да. Така че ще стигнем по въздуха до Виена. Това, което искам да кажа с бюджетния дефицит, обаче е следното нещо. 3% изглежда така много рестриктивно, нали така? Обаче ние като... БСП искаха 4,5%. Да, дай Боже, 6%, нали, да удовлетворим всеки. И правителствата в това крехко нали, правителство са подадени на натиск, рекетьорски, комбайни идват в София, нали, ресторантьори. Но това, което искам да ви кажа, представете си следващите години, 10 години. Нека да се абстрахираме от еврозоната. Ако България всяка година е дори само 3% бюджетен дефицит, ние ще започнем да влизаме в една дългова спирала, която благодарение на... Има ли риск от това? Между другото, в момента това активно година... се чува последните месеци от критиците на властта, че се вземат заеми. Този заем не беше изненада последния, защото той беше гласуван от парламента да се само тегли. Само да довършим мисълта. Критиците на властта от едната страна казват, че правителството малко харчи, от друга страна, че взема заеми. Но допускат дългова криза и поколения напред ще плащат заемите на тази власт. Аз мисля, че нашия идеал трябва, това исках да кажа, да се стремим към нулев дефицит. Може да има преходни години сега, които са трудни, но някак си ние като разумни граждани, финансисти, трябва дори натам да вървим след наваксване на доходите. И това искам да го поставя като тема, защото иначе след 20 години ние ще сме в сценарии Гърция, Италия. За дълговата криза, вашето да мнение. Да ви дам само един пример. Да. Ако днеска дадем 2-3 милиарда субсидия, както прави Германия, за да привлече някакъв голям завод за чипове, хипотетично го казвам, не че се случва в момента. Да. Ние ще увеличим дефицит, но ще създадем условия в следващите години брутния вътрешен продукт, експорта на България, заетостта и всичко това да расте. И тогава това ще бъде една полезна инвестиция и дефицит, който си струва човек да понесе и да направи и може да обясни. Ако се разпилеят тези пари по някакви безумни, примерно, инхаус поръчки или някакъв друг начин за изсмукване на публични средства, нали, с дефицит и без дефицит, ще си бъдеме на опашката на икономическото развитие в Европа. Добре. Така че това е. Не дали имаме заеми или нямаме заеми, за какво ги използваме. А дали ще има възвръщаемост своеобразна на... Това, което мене малко ме чудва, как, примерно, работодателски организации, ама ние не може да пораснем с 10%. Що бе, момчета и момичета, дързайте, бъдете малко по... агресивни в планирането на това, което ще постигнете. Нали? Има български фирми, които доста добре се справят в средно големи, най-интересното, не най-големите, най-малките, те си имат други болешки. Но средно големите изключително бързо и добре се настройват в новите вериги за производство и доставка. Добре. Господин Китипов, по тази критика като един риск дългова криза някога там, в хоризонта да изкоментирате и да отидам към финал, където ще ви помоля за една прогноза за 24-та година, която съм убедена, че ще бъде условна, тъй като е доста динамична картината. По отношение на бюджетния дефицит, да? Мога да направя следното сравнение. В една компания, тогава, когато компанията вземе един инвестиционен кредит, за да го вкара в машини и оборудване, за да може след това да произвежда повече, да продава повече и да печели повече, респективно повече, съответно да е такова нивото на кредита, че да може, нали, да си го обслужва редовно, това е един добър кредит, а компанията е на бюджетен дефицит, условно, разбира се, го казвам това, защото не е точно сравнимо. Ако обаче изхарчим парите, които взимаме на заеми, които са с 3% повече от тези, които събираме, и ги изхарчим просто за потребление и за нищо друго, което в голямата си част е импортно, т.е. вносно, то тогава това не е добре и не е устойчиво. Въпреки всичко това, което казваме, за криза изобщо и дума не добре може да става. С по едно изречение ви моля, прогноз за 24-та. 24-та ще бъде една динамична година, хубава година, лишена от големи турбуленции. Последното е с надежда.
Дано. Днеска, нали, е светъл ден. Да, моля ви да не да говорим песимистично. Така, но все пак много, да се стремим към реалистично. Да, много бих искал да престанем 24-та година да състезаваме със собственото си минало и да почнем да се състезаваме със света. Страхотно. Дай Боже, разума на хората, обикновените, както говорихме и за бизнесите, да надделява над политическите страсти, които много често са вредни. Националният консенсус за влизане в еврозоната, в Шенген, да продължи да е по-силен, за да може тая стабилност и растеж да продължи България да следва едно нормално бъдеще. Благодаря ви, господа. За мен беше удоволствие, че бяхте тук точно на днешния ден и сте част от празничния ефир на Твоя ден. Продължаваме след малко.